Здравейте, приятели, добра вечер. Започваме днешния епизод на Контракоментар. Изключително интересен събеседник. Дамата, на която дължим в голяма степен, разбира се, тя ще коментира и точно това също. Идеята ми е да разговаряме малко и за приключили европейски шампионат по шахмат, Гергана Пейчева. С нея ще си говорим за една абсолютно непозната територия, Terra Incognita, шаха. Изключително интересна игра, изключително интересен спорт. Със сигурност, без да звучи пресилено, не е за всеки, защото се предполага комбинация от няколко качества. Ум, физическа издържливост, психическа издържливост, дисциплина най-вече и интерес към една аналогова игра, която, окей, знам, че има компютърни версии, може да играе човек срещу машина, може да играе дистанционно с приятел или опонент, но въпреки това, красотата на тази игра е именно в дъската пред теб и в тези фигурки, които местиш сам с ръцете си, докато мислиш и натискаш часовника, ако играеш състезателен шах. Това е днешната тема, това е днешният разговор. Преди това, разбира се, бъдете активни на канала на Контракоментар, защото колкото по-активни сте, толкова повече ще ставаме. Разбира се, съм ви благодарен. Ако не сте се абонирали, се абонирайте сега. Ако ви харесват епизодите, споделяйте ги, сложете лайк, канете свои приятели. А ако нещо сте пропуснали, може да се върнете да го догледате в канала на Контракоментар. Благодарен съм ви за подкрепата, която оказвате на Контракоментар, тъй като благодарение на вас и на вашата подкрепа, Контракоментар се утвърждава като уникален информационен продукт. Нещо, което съществува и не изчезва благодарение на интереса на своите зрители, на своите абонати, на своите приятели. Контракоментар, освен това, може да бъде място и за вашата реклама, както е място за рекламата на културния център G8. Това е място за съвременно европейско художествено кино. Ето това е техния сайт. В момента тече кинофестивала Киномания. Ако разгледате програмата им, това е програмата на G8, може да си изберете някои от филмите и аз съм сигурен, че няма да съжалявате за час или два, които ще прекарате в уютните киносалони на културния център G8. Освен това, Контракоментар може да бъде гледан и в мрежата на Нетера за българите по цял свят, както и в програмата на телевизията ВНТ. В София, Сандански, Петрич и региона, а скоро и на национално ниво. Но въпреки това, Контракоментар ще остане там, където е неговата естествена среда в YouTube и където сме заедно с вас и с вашите и моите гости и моите събеседници всяка вечер. Това са уните ми думи. Започваме разговора с... Ще ми бъде и на мен интересно да проведа разговор по една тема, която почти нищо общо няма с политиката. Естествено, извън големите шахматни драми, които сме наблюдавали през годините, историята на великите световни шампиони и гросмайстори, които също доста често са ангажирани политически. Но с Гергана ще говорим единствено за красотата на шаха. Ето я и нея. Здравейте, добър ден! Здравейте и на вас, и на вашите зрители. Благодаря ви за поканата. Аз благодаря за поканата, за приятата покана също. Сбърках ли, като казах в уните думи, какво имам предвид? Шаха е индивидуална игра. Там си виз-а-виз, тет-а-тет срещу опонента на една дъска. Но въпреки това спечелихте колективна победа. Аз си направих труда да изгледам почти целият 5-часов видеорепортаж от видеострим от събитието. И ми направи впечатление последната партия, вашата партия, която... Ще поговорим и за нея, но струва ми се, интересното начало е как индивидуалният спорт може да доведе до успех колективно. Вие и вашите колежки, да го нарека така, от отбора, с който се състезавахте, има ли противоречие между индивидуалния спорт и това да играеш колективно, заедно с още няколко души и да се стремиш към победа? Действително, шахът е изключително индивидуален спорт и може би... Това до някаква степен ни помогна, защото нашия отбор всяка от нас е изключително голяма индивидуалистка. И въпреки, че спортът е отборен и състезанието, на което участвахме, беше отборно, ти трябва да се представиш възможно най-добре за себе си и това ще донесе и възможно най-голяма полза за отбора. Затова, може би това всъщност беше нещо, което ни помогна, че всяка от нас гонеше и възможно най-високи индивидуални резултати. Аз не мога да си представя, аз имам някакъв чисто любителски интерес към шаха от времето, когато много млад, може би на вашата възраст, ако не е малко по-малко, си бях счупил крака и ми се наложи 3 месеца да лежа. И тогава единственото занимание, което баща ми предложи като алтернатива, беше да играем с него шах. Уви, за съжаление, този интерес се изпари с годините, но остана уважението и да, и адмирацията към хората, които умеят да мислят, сядайки пред тази дъска.
И съм си винаги съм се опитвал да разсъждавам в тази посока. Колко напред трябва да мислиш, като седиш на дъската? Ако играем примерно сега един срещу друг, аз ще загуба най-вероятно, или почти сигурно, или 100% сигурно, но колко хода напред трябва да мислите, за да е сигурно, че няма да загубите нелепо някоя партия? Колко хода напред мислим е различно във всяка позиция. Има някои позиции, които не са толкова остри и не изискват предвиждането на дълги варианти, а в тях може да се играе позиционно, без особен разчет, и при тях е по-важно мисленето с плана, не с варианти, докато в някои други позиции там действително трябва да се сметне до край всичко, за да може да не стане грешка. Колко хода напред? Зависи, няма сега да ви казвам някакви космически номера и цифри. Не бих казала, че често възникват позиции, в които се смятат повече от 10 хода напред, така че... Повече от 10 хода? Не бих казала, да. Ако някой ви каже повече, не му вярвайте. Хипотетично, наистина има такива примери с великите гросмайстори и шампиони. Игра срещу много хора. И то блиц обикаля в една зала с 20 на дъски, да, примерно. Мести. Всеки ход ли наистина, всяка ситуация на дъската ли я помни тогава? Не знам вие дали сте имали такова преживяване, но сигурно сте чели, слушали сте, някой ви е споделял мнение по въпроса. Има така наречените сеанси, това е когато човек играе с много хора и едновременно. И в този случай се налага да играеш различни позиции по едно и също време. Не е казано, че трябва да си спомня всяка една позиция, защото ти, когато обикаляш, отиваш на дъската и я виждаш отново и си спомняш какво си мислил миналия път, когато си минал там. Така че за един шахматист не бих казала, че това е нещо особено трудно. Зависи от колко са силни противниците в сеанса. Но, да, но обикновено разликата между човека, който дава сеанса, и противниците е изключително голяма, така че повечето сеанси завършват... Лесно е. Поглеждаш дъската, да, сканираш в момента, няколко секунди местиш. А разликата между, не знам дали е класически, когато седим и двамата натискаме часовника, и блиц партията, при която почти нямаш време за мислене. Там каква е разликата и психологически, и като технология на играта? Психологически разликата е, че в класическия шах напрежението е много по-голямо, тъй като то е по-важния шах, турните са по-отговорни. Докато блица, някои хора го приемат и за забавление, и има не чак толкова отговорни турнири. И там се знае, че стават грешки, така че ако направиш грешка, може... не е нещо толкова фатално, както би било в класическата партия. Освен това, в блица разликата е, че тъй като имаш по-малко време за мислене, се разчита почти изцяло на интуицията. И каквото успеш да сметнеш, това е, но физически е много трудно да видиш всичко в позицията. Докато в класическия шах имаш време да помислиш. Да, там се развива някаква стратегия. Ако не видиш нещо, вече си е твоя отговорност. Мисля, че това се случи, но ще се върнем на това. Мисля, че това се случи на финалната партия, с която вие и другите момичета спечелихте шампионската титла. Но сега напоследък струва ми се, покрай Дамски гамбит, този изключително добре направен сериал по Netflix, на платформата Netflix, мисля, че по някакъв начин придоби популярност. Аз докато го гледах, си мислих, това хипотетична ситуация, смисъл, ясно е, че това е история, разказана история, красива, но хипотетична ситуация ли е дамата от Съединените щати, жената, която играеше също от Съветския съюз тогава, имате щастието да не помните тези времена, но от Съветския съюз, техния гросмайстор, мъже и жени, задължително ли, по-отделно, има ли моменти, в които се състезавате срещу мъж, срещу жена, жена срещу мъж? Честно да ви кажа, не съм гледала сериала, за който споменахте, но знам, че е изключително популярен. Знам какъв е горе-долу сюжетът. В шаха
Има разделение между мъжки и женски шах, но в повечето мъжки турнири могат да участват и жени. Аз самата съм играла, може би, на повече мъжки турнири, отколкото на женски. Но хубавото е, че има и турнири отделно за жени, на които, както, например, сега на европейското, само жени се състезават помежду си и те са също не по-малко зрелищни, отколкото в сравнение с мъжките турнири. Също, Юли, публична информация, няма да споделя нещо, което, нали, е лични данни. Юли месец 2003 година сте родена, т.е. 20 годишна сте в момента. Да. Каква е цената на това? Толкова млад човек с толкова сериозен успех и колективно, разбира се, но и индивидуално също. Каква е цената на това? В смисъл, доколкото аз изпомням от моите 20 години, съвсем други неща ме не толкова вълнуваха, не толкова интересуваха, колкото вълнуваха. По друг начин си прекарвах свободното време. Шампион по шах, европейски шампион по шах, гросмайстор по шах, предполага сериозна дисциплина и сериозни отречения от неща, които иначе вероятно хората около вас, вашите връстници, съученици доскоро правят. Действително, за да стане човек, как да се каже, професионален спортист, трябва да отделя малко повече време за това занимание. Аз лично не бих казала, че съм имала чак толкова много лишения. Моите родители са се грижали за това всичко да бъде наред около мен и аз да мога да се концентрирам, разбира се, на училището и на шахът. Класическият спорт, при който се изисква жестока дисциплина наистина. Хранителен режим, режим на живот, ставане, лягане, сбор, лагер и така нататък. Каква е разликата между шаха като спорт и този, аз го нарекох, класическия спорт, при който наистина спортистите минават през сериозни ограничения по отношение на свободния лайфстайл? Но в шаха също минаваме... Да. Говорим извън България. Нашите спортисти ги разбираме. Нали? Те са тези класическите, както ги нареках, те са далеч от дисциплината, особено в колективните спортове. Затова един въпрос също ще задам. Слушай ми. В шаха също имаме определени лишения. Най-вече основното е времето, което отделяме, защото аз още от малка, от 6 годишна, се занимавам сериозно с това и мога да кажа, че всеки ден, няма ден, в който да не съм погледнала поне малко шах. В някои дни, разбира се, повече, в някои дни по-малко. Но за мен не представлява никога особена трудност, тъй като аз обичам шаха и ми е интересно да се занимавам. Също така аз вече съм студентка, така че това е другото ми основно занимание, на което наблягам в момента и се опитвам да ги съвмещавам доколкото мога. Немската гимназия. В шаха има много немски термини. Да не ги изброявам, или ще пропусна някой, или ще, нали, няма да съм пълен. Цукцванг, се сещам. Цукцванг, еншпил, мителшпил, доста има. Обаче няма, сякаш, няма известни шахматисти германски. Има ли Германия с нещо? Известна ли е в шаха? Интересен въпрос ми задавате. Германия, мога да ви кажа с какво я асоциирам аз. Ходихме неодавна на световно първенство в Полша и те ни биха последния кръг. Германците. Така, да, то беше пак отборно първенство за жени, само че на Рапид. И на нас ни трябваше равен матч и ние загубихме, така че на Германия имаме да взимаме реванш. Добре, окей, това е добър, как се казва, добра мотивация, имаме да вземем реванш. Да. И друго, тренирането, не мога да си го представя. Струва ми се, че в ситуация, в която някой е стигнал до някаква титла, световна, шампионска или вице, ако говорим за Нургюл, нали, вице, световен шампион, треньора на практика може да ви научи на нещо, което не знаете вече? Да,
Според мен лично и според моя опит, за да стане човек добър играч, трябва да има добър треньор. Аз през годините съм сменила много треньори, Не, не както казвам, че са но били съм. лоши до сега, нали? В никакъв случай. Просто ми е Не, интересно, не, не. нали, какво ви тренира, как точно протича Да. тренировката. Да, аз също това, че съм прекратила работата си с тях, не означава, че са били лоши треньори. Може би в някои от случаите такава просто е била ситуацията, че са ни се разделили пътищата. Тренирала съм както с силни българи, така и с много чужденци, ако тръгна да изброявам, с хора от Беларус, Украина, Русия. С много силни треньори съм тренирала. И затова смятам, че е много важно, или поне според мен и за мен. Има хора, може би, които са по-индивидуални, които откриват всичко сами, но аз мисля, че това някой да те насочи е така един добър. Важно, да, важен. Да, важно Важен е. момент Това е. не означава, че индивидуално трябва също човек да полага още повече усилия, но треньора е този, който вижда нещата по-обективно и. Да, той не е, в този смисъл не е по този начин в страстта на играта. На Ида. Да. Не е той на стола срещу опонента, разбирам, да. Както и футбола, на PlayStation е по-скучно, отколкото на стадиона. Интересно ли е срещу компютър да си играе шах? Срещу компютър е трудно да се играе шах. В момента програмите са много силно развити и компютрите, така че компютъра в момента е по-силен от човека, дори от световния шампион. По-силен. Аз, честно казано, отдавна не съм играла срещу компютър, но предполагам, че компютъра ще ме бие. Казвам си го Не, искрено. защото... Да. Но може би имате предвид, има също и онлайн шах, на който се Да, играе аз даже си през мислих... компютър. Да? Даже си мислих, ако е... Отчитаме разликата, това го казвам за нашите зрители, отчитаме часовата разлика, вие сте в момента на турнир и даже съм ви благодарен за това, че между две партии сутрешна и следобедна разговаряме с вас и правим този запис. Надявам се няма да ви разконцентрирам по някакъв начин, но дори си мислих да покажа едно малко екранче и да предизвикаме зрителите докато говорим, вие да, докато си говорим и да местите от едната страна, а те да играят колективно от другата страна, но така не че някой път може да направим този експеримент, ако разбира се ви харесва. Но това, което им правите, може да се тренира с компютър, тъй като моя опит е, наистина имаш нива, начинаещ, средно ниво, майсторско ниво, срещу машината също можеш да избереш нива, може да се използва за тренажор, как се казва, спаринг партньор. Да, може, със сигурност може. Неодавна даже един мой добър приятел и ми разказа за неговия опит, че когато се готви за турнири и разглежда определени позиции срещу компютър и това му помага да вникне по-дълбоко и да анализира. Също компютрите помагат в дебюта, това е началната част на партията. Чрез Дебют, ние да, си дебют. служим с така наречените анализи, които са всъщност компютърни. И даже се опитваме да ги научим колкото може по-надълбоко, за да може да излезне максимално добре от дебюта. Така че да, до голяма степен компютрите имат в момента и все повече голямо влияние над шаха. Да. А кое е по-важно, сега също се замислям, да четеш? Имаше, аз изпълням от това време, което разказах от моето юношество, имаше дори тук, естествено, че и тогава, най-вече от руски съм чел, но имаше много книги, които анализираха тогавашните, сега да не сбъркам хронологията, но тогавашните шампиони световни, главно от Штатите, Съветския съюз, тогава днешна Русия. Четенето и анализа или играта? Да, даже сега се сещам за моите велики предшественики. Предшественици, всъщност, извинявам се. Четене, всяко от изброените неща върват ръка за ръка.
Моето лично мнение е, че трябва да се чете, но опитът е може би малко по-важен. Играта непрестаната, анализирането на партиите след като те бъдат изиграни е нещо, което помага много да се развиваш по-бързо и да ставаш по-добър. Затова смятам, че игрането и участването на турнири е това, което най-силно помага да се подобри човек. Но разбира се, между турнирите е хубаво четене, и да се чете. Четене, да. Добре, и друго се замислих. Дадох за пример футбола. Два спорта в момента в България наистина обраха двете крайности в емоциите. Футбола с всичките му проблеми, протести, доколко следите, не е и толкова важно случая, защото грозно е това, което се случваше по Софийските улици, протестите срещу футбола, срещу футболния съюз и така нататък. Тоест, футбол успя да събере сякаш негативните емоции. Докато шаха от... Аз ще го нарека победата на Нургюл, когато тя стана втора, нали, подгласник на световния шампион, до вашата колективна отборна победа наскоро, европейската титла, събра положителните емоции. До вас как достига това? Тази, от една страна, крайните оценки негативни за футбола и, разбира се, акцента върху успеха, вашия колективен и индивидуален, лично вашия. Мнозина ми писаха да я поканиш нея, защото тя спечели титлата. Ето, сега разговаряме с вас. Така как достига до вас тази радостта? Ами, радвам се, че сме успели така да ви донесем положителни емоции. Може би нещо, което също има влияние, това, че футболът е много по-популярен и проблемите в него достигат до всички нас. Докато в шаха сега, радвам се, че в последно време също придоби известна популярност, но там... Предполагам също има определени проблеми, но просто те не достигат до широката публика. По повод това, което по-рано казахте, да, неодавна Нургюл спечели сребърен медал на Световната купа. И след нея имахме друг успех, Антуанета за 6-то място на Гранд Суис. И сега и европейското, което спечелихме, така че да, определено имаме хубави поводи да се чуе за шаха и все пак е хубаво да няма лоша реклама, но е по-добре с нещо хубаво да се популяризира спорта, отколкото с скандали. Да, но въпреки това, в никакъв случай не искам да ви ангажирам с коментари за същността на проблемите. Но доколкото аз знам, в България има няколко федерации по шахмат, по шах. Мисля, че нямаме призната федерация по шах. В шаха също има скандали. Може би те достигнаха до нас покрай онези партии на Веселин Топалов, когато беше, нали, там се състезаваше за световната титла. Тоест, скандалите в шаха, най-общо казано, и проблемите в България конкретно с шаха на ниво федерации и на ниво признание извън спечелените титли. Това е най-голямото признание, може би най-важното признание, разбира се. Но как стига до вас, как ги оценявате? Първо да, нали, някои думи за глобално скандалите в шаха, свързани с, ако щете, дори корупция, едни кабели, имаше неприятни сцени с едни кабели, не знам дали ги, сигурно ги помните, в тези обслужващите помещения, нали, там където играеше Топалов срещу неговия опонент. Тези скандали как стигат до вас и как се отразяват на спорта и на настроението на спортистите също така? Безусловно, такива неща се отразяват по негативен начин на всички нас, но ние се стараем да се абстрахираме максимално от това и да се концентрираме на предстоящите състезания и турнири. Аз лично дори мога да кажа, че се старая да чета колкото може по-малко и да се влияе колкото може по-малко от тези неща, тъй като първото, което аз съм
професионалист в нещо друго и нямам така необходимите знания, за да. Да, вие сте професионалист в играта, да, а не в менеджерските проблеми, да го кажем така. Да, и по тази причина аз не навлизам изобщо дълбоко. Да, оценявам това и не искам да ви вкарам наистина. Не защото и за това, защото аз също не ги познавам в детайл и в дълбочина, за да ги коментирам, но наистина оценявам факта, че вашата работа е да седнете на дъската и да спечелите партията. И това е вашата работа. Какво става отзад, то влияе. Колкото по-силно се абстрахирате, толкова по-добре за самата партия, която играете. Нали? Така, правилно разсъждавам. Да, абсолютно. Въпреки това обаче, в България с какво може да се подобри? Тъй като очевидно толкова много, и това не са единствените успехи, не само нали, вие индивидуално и колективно сега тези пет бяхте, нали? Пет дами да, бяхте. Да, Нюргюл, конкретно ако говорим за нея. Имаме тя от малка печели и титли. Вие също мисля, че имате така доста интересна кариера спортна. Тоест, какво може да се направи, какво е необходимо за да стане още по-добре? Очевидно, че България има потенциал да ражда и да продуцира звезди в шаха. Ако нещо не достига, как бихте го определили? В момента в България имаме силно поколение, което би било добре да се развие максимално добре. И за това ще кажа накратко нещо, което може би до някаква степен и се подразбира. Подкрепата във всякакъв вид, за начало може би финансова, би спомогнала за това, защото не само в шаха, всеки спорт изисква финансови средства, може би шаха даже скъп спорт, бих казала. Затова това е едно от основните неща, които биха допринесли за това нашето силно поколение шахматисти да се развие максимално. И друго се замислих. Една от вашите съотборнички е учила в математическата гимназия. Това струва се една идея по... Да. Това струва ми се една идея по-близо до шаха. Там са много, грубо ще го кажа, сметки. Не? Трябва да изчислиш много внимателно. 10 хода напред, горе-долу, стандартно го приема за толкова. Немският език, немската гимназия, извиняйте за личния въпрос, но сега казахте, че сте студент. Какво учите в момента? В момента следвам бизнес администрация в ETD. Близо е. Близо е до логиката, математическата логика на шаха. Но въпреки това, има ли значение кое е това, което всъщност предопределя? Ако някой е склонен към, нали, към сметки, аз на мен са ми забранили, моите зрители са ми забранили да изчислявам, да правя каквито е било сметки на ум в контракоментар, аз затова избягвам. Тоест не съм силен в математиката, но ето, един силен математик може да стане добър шахматист. От друга страна, немски език, филологическата, хуманитарните науки и профил, това също ми е любопитно как стана при вас, така че стигнахте до такива успехи в една сложна мисловна игра. Действително много хора смятат, че математиката и шаха са тясно помага, свързани. Да. И да, вероятно може би помага. Наскоро бях чела едно проучване, че всъщност частта от мозъка, която отговаря за шаха, е частта, всъщност, която е свързана с хуманитарните науки. Това всъщност е в разрез с това, което вие току-що казахте. Затова не съм сигурна, но предполагам, че и двете неща са полезни, както и шаха също е носи определени ползи за ежедневието и за развитието ни в другите насоки. Така че, може би всичко е в баланс и има така. Да, да. В тениса сега се сещам. Един от известните имаше така, има... Новак Джокович. Не той. Как се казваше, сега ми излезе. Този, който има специфични ритуали, как точно, нали, пипа си, мисля, че си пипаше тук това, превръзката на главата, с която нали, му държи косата. Излезе ми в момента, ще се сета в течение на разговора. И, нали... Окей, това са такива суеверни, лоша дума, но ритуали, мини-ритуали,
които част от спортистите имат. Нали? Едни се прекръстват преди излезат на терена, други пипат тревата, ако говорим за футбол, трети специално държат топката за тенис или нещо правят с нея, нали? Да дам някакъв по-такъв свободен пример. Тръгвате към залата, от хотела или от там централата, в която сте настанени, тръгвате към залата. Как се настройвате пред, особено ако финална партия, да речем, от която ще зависи нещо? Това ми е също изключително любопитно. Как се настройвате и имате ли някакви неща, които, за които мислите, които предпочитате да направите, защото по някакъв начин ви влияят положително, позитивно на настроението? Или смятате, че предизвикат някакъв благоприятен така атмосфера, благоприятна около вас, която се предава и на фигурите, вдъхва им живот на фигурите, така че се движат правилно по дъската? Що се отнася до ритуали, аз не бих казала, че имам такива. Не пиша с една и съща химикалка, не минавам по един същи път. Има ли такива? Това ли правят някой с една и съща химикалка? Ами да, с една и съща химикалка, с едни същи дрехи, ако щете. Има и такива, но аз не съм от тези хора. Едно нещо, което правя и за което сега се сещам, е, че аз преди всяка партия звъня на моите родители, които винаги са на линия. Не знам как, но винаги са на линия и за няколко минути... Обяснимо е. Дори да има огромна часова разлика, естествено, че изчакат, да, казвам го без никаква негативна ирония, нашето момиче, нали, да се чуем, да й пожелаем успех, естествено. Да, точно това, което казвате, те винаги отделят време за мен, да ми пожелаят успех и да ми напомнят най-важните неща преди партията, и аз всъщност така и мислено се концентрирам по-добре. Да. А кои са най-важните неща преди партия? Едно от важните неща е човек да е спокоен. Когато си на емоции, в повечето случаи влияе негативно. Много редки са случаите, когато играеш силно под влиянието, например, на ако си разстроен или ядосан. Трябва да спечеля на всяка цена. Аз се сещам за един такъв случай в моя живот, честно да ви кажа. По-добре е човек да излезе с лека... Да. Глава, без да се притеснява от нищо, без да има нещо, което да го тревожи, така че спокойствието е много важно в нашия спорт. Спокойствието. Ако все пак излизате срещу някой, когото оценявате като безспорно по-добър от вас, аз наистина, ако не споменахме тениса, мога да, примерно, ако трябва да задам въпроса на някой от тенисистите, ще го задам по-ясно и по-конкретно, но наистина не знам дали сте имали партия срещу някой, който е безспорно фаворит в партията и да сте я спечелили. Надявам се да сте имали. Да, даже последния кръг да, от европейското. Да, всъщност да. Тогава какво е настроението? Сядате на масата, дъската е пред вас, фигурите са пред вас и си казвате, Боже Господи, тази или този, той ще ме смаже. Или не. Или казвате, въпреки че е добър, аз ще направя всичко възможно и ще обърна мача. Аз никога не сядам с идеята, че някой е ще загуба по-добър. Напротив, даже ми е много приятно да играя с хора, които са по-силни от мен, защото така смятам, че човек израства най-много от такива партии с по-силни играчи. Преди партия с по-силен човек, аз се старая да си напомням, че ще бъде равностойна борба. Това е с което излизам на партия, такава е последната ми мисъл. И мисълта ми по време на партията е, че сме равностойни, че аз не отстъпвам с нищо. И сега тук мога и да процитирам едно нещо, което господин Георги Градев всъщност ми каза на европейското, е, че в неговия професионален опит той е научил, че винаги печели не този, който е по-силен, а този, който е по-добре подготвен. Аз вярвам в моята подготовка и в работата, която съм вложила в това, така че това е нещо, което ми дава увереност срещу по-силни играчи. Да, 6 годишни. Това са 6-4... Ето, не трябва да смяташ в
в контракоментар. 14 години. 14 години наистина е много сериозна инвестиция и, и за 14 години човек става наистина професионалист. Конкретната партия, последната, естествено това е колективна победа. Но заслугата, струва ми се, няма да провлече, ако кажа, че в голяма степен се дължи на вас. Аз изгледах любителски, непрофесионално, и не ми направи впечатление, че в тази финална част на партията, Endspiel, нали, така се казва, когато повечето фигури вече ги няма на дъската, тогава и коментаторите, един мъж и една жена, които коментираха, следяха внимателно, разиграваха, както винаги се случва на шах турнирите, разиграваха възможни ходове и така нататък. И всъщност в един момент, струва ми се, когато вашия опонент стигна до, нали, до пешката и избута до последна позиция и я замени за царица, аз си казах тогава, нали, е, това е края. Само че края се оказа не такъв, какъвто аз го очаквах. И тук ми е много любопитно, кое от трите е. Груба грешка на опонента, на вашия противник, късмет от ваша страна или стратегически добре изиграна партия от ваша страна, при която въпреки слабата позиция в края на мача, успяхте да спечелите. При това мисля, че и водещите не повярваха мата и каз... нали, на мата и казаха викайте Гергана, докато не се е хвана и другите журналисти. Да, накрая действително тя си произведе дама, Сърица, но дама, аз дама. Бях направила профилактика преди това с, за тези, които са гледали партията с цар Г2, за да може тя, когато си изкара дамата, да не бъде с шах и да мога да съм на време да изложа мат. Не точно мат, но там аз форсирано изех нейната, другата и дама и също щях си изкарам моя дама. Що се отнася до късмет? Да, имахме определена доза късмет в последната партия. Не бих казала, че това е най-силно изиграната ми стратегическа партия, дори напротив. В началото на турнира смятам, че партиите ми бяха по-качествени. Но има много фактори, които влияят вече на последните кръгове, като напрежение, умора, притеснение. Физически е много трудно да се играе след 9 партии, след 8, т.е. 9-та. И за това възникват и такива груби грешки, каквито видяхме в моята партия от моя страна, как също така и от страната на моята противничка. Да, да, по някое време на партията наистина имаше коментари негативни, че ще загубите партията, но в края нещата за щастие завършиха по начина, по който всички видяхме, че завършиха. Аз ви гледах внимателно, така, общо дето така седяхте няколко пъти на дъската с между две ръце, нали, главата хваната. Какво си мислите тогава? Губа мача или мислихте какво да направите следващия ход? Аз, честно казано, по време на партията се бях концентрирала върху позицията и не съм мислила за резултата. Разбира се, че знаех, че с загуба губи мача и затова се стараех просто да извлека максимума от позицията, било то равенство или победа, каквото е възможно най-добре, в зависимост от позицията. Ето май трябваше само победа. За титлата мисля, че беше необходима победа единствено или бъркам. За титлата към този момент аз знаех, че ни трябва победа, да, тъй като с Реми не беше ясно дали ние или Азербайджан ще имаме по-високи допълнителни показатели, така че да, най-сигурно беше победа, тъй като с победа печели мача и вече изпреварваме по точки Азербайджан. Аз си спомням... Но, да. Спомням си тя като, как казахте, спечели, успя да вземе дама ни с пешката. Да. Това ли беше грешния ход? Да. Мисля, че следващия ход вашия беше с коня и да. На практика царя беше в един ход преди мат беше царя. Това ли беше грешката? Не, грешката беше направена по-рано. Това беше просто последствие от грешката, тъй като тя там беше... Ага. Няма спасение и най-може би добрия и опит, така да се каже, да си изкара дама, защото изглежда най-опасно, но там вече позицията е загубена. Грешката не е само една, грешките са много. Има грешка, която ми помогна да изравня партията. Дама на F4, след което аз играх топ E2 и си активизирах фигурите. Там вече позицията е равна и след това
тя допусна и грешка, която ми помогна да Да добия обърнете превес мача, в както се казва. партията и после да реализирам. Но грешката не беше това, че тя се изкара дама. Грешката беше по-рано. Тоест, Просто тя беше в този вече в момент безизходица и просто да. Това беше по-малко лошия ход, да го кажем така. Да, Отлагаше края. най-добрият Отлагаше края. Опит. Да. Това също е интересно. Като предвидиш, примерно, сигурно и при вас е имало такава ситуация, виждате, че губите, в кой момент ще се откажете? До последна съпротива или наистина аристократичен жест, нали? Окей, губа мача, здрависвате се. Това много ми харесва в шаха, нали, че се поздравяват обикновено спортисти след това. Та в да, този винаги момент, се поздравяваме да. В началото на партията и в края. Това е задължително. А и също е проява на уважение. Аз, когато губя, винаги поздравявам моя противник, защото той никой не ми е виновен, че съм загубил партията. Има всъщност моменти, в които е просто психически трудно да да признаеш, че приемеш. си загубил и ти знаеш, че си в загубена позиция и че вече няма какво повече да се направи, но просто ти е трудно и ти трябва време и затова може да продължаваш още няколко хода. Това на мен лично ми се случва понякога. Не, че нещо ще се промени в позицията, но докато събереш, така да се каже, кораж да се предадеш, докато се настроиш за този момент. Обикновено се предаваме в ситуации, в които вече е ясно, че противникът е достатъчно квалифициран, за да ни победи. Аз, не разбира играем се, док... не, играе... не играете? Не играеме, докато противника ни постави мат, примерно, с дама и да. Аз ви пожелавам по-малко ситуации, в които вие да трябва да се предавате, по-скоро да приемате признатото поражение от опонента, от противника. И въпреки това, в края, когато вече самите водещи коментаторите на този лайвстрим от шампионата, те също в известен смисъл не повярваха. Може би наистина заради това, че обърнахте от доста негативно развиваща се за вас партия, обърнахте до победа, до мат при това, не до отказ с потенциални възможности за измъкване или груба грешка от ваша страна. Те не повярваха наистина, но струва ми се, че и във вашата реакция прочетох голяма доза. Исках да ги показвам тези кадри, но реших да спестим това време сега, тъй като не разговаряме, нали, в смисъл няма да е на живо предаването. Прочетох изненада. Изненадахте ли се наистина или това беше по-скоро радост или смесено и двете? Със сигурност на първо място бях щастлива, че успях да спечеля партията. Изненада, не бих казала, че бях изненадана от резултата, тъй като аз още опред няколко хода по-назад знаех, че натам вървят нещата. Да. След партията, може би на първо място си отдъхнах и се успокоих. Стараех да остана в себе си и да... Приехте, как да го кажа, сега е време за почивка. Това е репликата. Сега е време за почивка. Това ли си казах? Да, освен това в залата има други хора, които още играят, въпреки че нашата партия продължи 5 часа и половина. Имаше други партии, които бяха още по-дълги и ти всъщност не можеш да кажеш нищо. Трябва да се пази абсолютна тишина. Затова точно аз се старах да запазя емоциите си за себе си и вече като излезна от залата. А какво там да? Вече моите съотворнички дойдоха. И точно това искам да попитам. С тях какво ви казаха? Какво ви казаха? Какви първи такива думи, мисли споделихте? Примерно, браво на теб, донесе титлата. Или в смисъл, как протече този първата среща на отбора веднага след като стана ясно, че както казаха и водещите на живото излъчване, имаме шампион. Когато излязох от залата, първо ме прегърна господин Милен Василев, който ми треньора, каза, да. Че всъщност той е не е треньор, нашия капитан е Петър Арнаудов, а той беше още в залата с мен, той гледаше партията да, до той момента, седеше който с гръб, тя накрая приключи. Се появи и застана с гръб и гледаше какво се случва, да.
Милен Василев е председателя на нашата федерация и той Да, каза, моя грешка. колкото си спомням, нещо в смисъл на ето, видяли, че можеш, няма какво да им се плашиш. Да. А след това първото момиче, което ме прегърна, беше Бела, защото тя, въпреки че беше свършила своята партия, остана пред залата да, и мисля, че гледаше наживо, докато ние свършим. И тя, аз си спомням нейната искрена радост. И след това дойдоха и другите, които също заедно с тях споделихме нашата обща радост. Също и друго винаги ми е било изключително интересно. Дадохме тениса няколко пъти, го намесих в разговора. Там, въпреки че е бурна на моменти публиката, все пак е тишина. В шаха това е императив. Нали, не може някой там да скандира. Нали, Бела, Бела или Гери, Гери или там каквото и да било. Нали, някой от имената. Футбола обаче е нещо обратно. Нещо различно. В футбола има 12 играчи. 12 играч е публиката. Нали, колкото по пламенно и горещо подкрепя своите любимци на терена, толкова повече, може би, допринася и за победата, ако печели отбора. Тук 12-ти играч, кой е в шах? Втория играч, всъщност. Кой е в шаха? Не 12-ти, а втория играч. Или във вашия случай, 6-ти играч, кой е? Ами, 6-ти играч, освен, да, ние всъщност бяхме 5 момичета, имахме капитан на отбора. И това са хората, които влияят на нашия матч. На първо място ние самите за нашата собствена партия. И вече помежду си, например, какво ще направи някой на другата дъска, може да окаже влияние и на теб, на това как ти се чувстваш да по време стимулира, на партията. Да, те мотивира, да те стимулира. Тоест, да, виждате, понякога да те пълно успокои, ако виждаш, че всички около теб са печели, това ти вдъхва увереност и кураж. Това са хората, които имат значение по време на партията. Ние имаме публика, но тя е, дори да е много, е също изключително тиха и по тази причина на нея не се обръща внимание. Освен това, в шаха концентрацията е едно от най-важните неща и аз смятам, че една шумна публика би била по-скоро да, ще пречи със сигурност, и съгласен негативна. Съм. И все пак, има ли ситуация, при която може да потърсите с поглед някой в залата? Ако, примерно, там е някой ваша роднина, близък човек, треньора, дори ако щеше, ако седи седнал някъде не край масата, явно е разрешено, след като треньорът беше застанал в края на мача. Има ли такъв начин на връзка, при който поглеждаш някого, той ти кимва, усмихва ти се, показва ти някакъв знак, нали, не подсказва нещо ни там, давай. Както публиката помага на футболистите, има ли такава ситуация, при която може да получите подкрепа, такъв тип, емоционална подкрепа от някой, който е наблизо вътре в залата? Има такава ситуация, да. Аз, когато бях по-малка, си спомням, че баща ми винаги е бил в залата, винаги ме е гледал. Всъщност аз не съм имала такъв очен контакт много често. Просто съм знаела, че той е там, той също ме гледа и иска да спечеля. Присъства, да, присъства. Да. Присъства, да, самото присъствие е това, което помага, знайки, че той е там, че той ме подкрепя. А на европейското това бих казала, че е присъствието на другите момичета. Дори те да не те гледат в очите или да не ти се усмихват, ти знаеш, че те са там и вие всички полагате играете усилия заедно, за вашата така обща цел, също капитана на отбора и в някои от срещите във втората половина на турнира в залата бяха и господин Милен Василев и господин Георги Градев. Те също така ни подкрепиха изключително сериозно. Така че тяхното също присъствие в залата и това да знаеш, че има за теб още 4 други момичета и още няколко хора, е така полезно. Дори без да се разменят усмивки. Да. Понеже казвате, че хвърляте. Аз ще го задам така въпроса, но казахте, че има значение и другите съотборници как играят. Това означава, че хвърляте по едно око на другите маси или следите на табло резултатите.
Как точно разбирате какво се случва с отбора? Защото това не е футбол. 11 души тичат, един вкарва гол и всички знаят. Тук някой седи през няколко маси, той може да печели, може да губи, а вие седите, срещу вас е другия състезател, който дори може да е по-силен. Как става тази невербална и невизуална комуникация? Как разбирате какво прави отбора? Да, какво прави отбора се разбира сравнително лесно, тъй като нашия матч е на 4 дъски и 4-те дъски всъщност са една до друга. И т.е. ти преспокойно можеш да се обърнеш наляво да видиш как стои Вики, после да се обърнеш надясно да видиш как стои Бела, да станеш, когато мисли на ход, да направиш 2-3 крачки и да видиш как е Антуанета или Наргил. И когато човек е така квалифициран достатъчно, може да види позицията просто за няколко секунди и да разбере на къде отиват нещата. Също така, ние споделяме една с друга, да кажем, било то предната вечер или в същия ден, какви са нашите очаквания от партията и знаем дали в някои случаи това се е получило или дали пък нещата може би не вървят точно по план. Затова бих казала, че въпреки, че няма табло или нещо такова, лесно се разбира и лесно може да се види. А когато една от нас завърши партията, резултатът бива написан на едно листче, което стои на същата маса или е при съдята и всяка една от нас знае, може да отиде дори да провери, ако не е видяла какъв е резултата и как стои матча, защото това също е важно да знаеш какъв резултат би донесъл победа в матча. Тоест, например, ако Реми носи победа в матча, аз няма на всяка цена да се опитвам да спечеля, а бих направил компромис да с индивидуалния ми резултат. Ще се стараете да не загубите, да, разбирам. Може би последният ми въпрос и ще ви оставя наистина в 5 часа при вас, т.е. след няколко часа трябва да се състезавате да играете. От моите спомени, от времето, когато четях едни книжки за шах, има няколко, не няколко, те са много, но да речем общо казано, няколко вида отваряне на партията. Сицилианска защита, еди кво си, там много са имената. Сега още ли е тази традиция, в която отваряш по някакъв начин или знаеш играча срещу теб, предварително го проучваш, той какъв тип игра предпочита, как започва партията си? Сега същата ли е стратегията, начин на мислене и начин на предварителния анализ на извинявам се, предстояща важна партия шах? Да, абсолютно е същото и сега. Подготовката е, пак казвам, много важна. Когато знаеш с кого ще играш на следващия ден, ти обикновено отваряш така наречената датабаза и проучваш неговите партии, след което избираш, в зависимост от това той какво играе, избираш твоя дебют, какво ще играеш ти и към каква позиция ще се стремиш по време на партията. Това, разбира се, може не винаги да стане, може противника да те изненада с нещо, но да, около няколко часа се влагат в подготовка срещу противника. Изучаване, естествено. И това, което ми направи впечатление от... То беше съвместно интервю, макар че по-отделно разговаряха в предаването Панорама и Белослава и Нургюл. Белослава каза, че нейната любима фигура е офицера, а Нургюл – коня. Няма да повтарям въпроса на Бойко Василев към двете, но коя фигура е силната, водещата, с която, примерно, вие се чувствате най-уверена, ако трябва да заложите на нея да спечелите партията? В такъв случай аз може би... Така, най-силната фигура в шах като цяло е дамата. Да, това е утвърденото разбиране. Дамата, защото тя ходи навсякъде както и скимне, нали? Само не чупи. Да, да. По права линия и по диагонално аз се движи. Бих казала, че бих предпочела да имам двойка офицери. Двойка офицери. Защото офицери, те се допълват един друг и контролират както и белите полета, така и черните.
Да, Бел по-офицер, да. контролира белите диагонали, черно по-черните. Затова, да, една двойка офицери би ми била в полза. Винаги от полза, да. То всъщност аз мисля, че във вашата партия вие точно един офицер го нямаше вече на дъската. Да, Бяхте го и загубили. аз моментално, след като си го размених, съжалих за своето решение, но да, аз се размених един офицер, но в този случай аз имах определена идея, тъй като позицията беше от закрит характер, имаше една открита линия на дъската и в закрита позиция аз прецених, че конете биха били Тук това са два термина, по-важни и които не помня. затова реших, че... Това са два термина, които не ги помня. Открита и закрита линия. Какво означават те? А откритата линия е когато няма пешки на тази линия Ага, разположени. тоест, да. Да. Удобна за И атака. Удобна за атака. в този случай това беше линията C в моята партия. А центъра пък беше закрит, което значи, че офицерите нямат толкова свободни диагонали. По тази причина конете имат по-голяма възможност да маневрират. Даже се опитах да маневрирам, може би не особено успешно, тъй като там пропуснах една тактика комбе 5, с която тя получи превес. Но да, в последната партия предпочетох да запазя конете си. Тя, аз също, доколкото следях и двете, вас и дамата от не Азербайджана, откъде Грузия? бе? Грузия, да, Грузия, благодаря много. Да. Стори ми се, че тя по едно време разбра вече, че партията не тръгва в добра за нея посока. Вие това усетихте ли го? Така доста помръкна сякаш. От нея, честно казано, не съм усетила. На мен ми се стори обратното по време на партията, че тя е супер концентрирана. Тя дори не отпие една глътка вода по време на цялата Да. партия. За което всъщност голямо възхищение. Аз си го така отбелязах в главата, че нейната концентрация е много силна и нали, това е хубав пример за мен, въпреки че я победих. Така тя ми даде нещо, което мога да науча от нея. Не само това, разбира се, но това беше едно от нещата, които особено ме впечатлиха. Затова аз не съм забелязала в кой момент е помръкнала, но аз по-скоро Може, съм била може, концентрирана върху това може и да е позицията. моето, може и да е моето позитивно настроение, нали, също така да съм прочел нещо, което не се е случило. Напълно възможно е. Какъв е турнира сега? Извинявайте, че не го знам, просто наистина не съм запознат изцяло в дълбочина с живота на спортния живот на шаха. Какъв е турнира сега в Штатите, доколкото разбрах? Така, участвам на US Masters. Това е open турнир, т.е. състезаваме се всички заедно, мъже и Мъже, жени. жени, да. Да, аз даже до момента не съм играла с нито една жена. До момента сме изиграли 5 кръга. Аз имам 3 от 5. Остават Три решаващите победи. 4 кръга. Да. Да, днес имаме 2 кръга и утре 2 Но кръга. той е индивидуален, не е отборен. Да, индивидуален турнир е точно така. И ще спечели един, мъж или жена, няма значение, който е най-добър, той ще спечели. Ще се радвам да ви Точно така. видя, ако не на върха, то поне подгласник на върха. Тоест, пожелавам ви успех и наистина съм ви благодарен за един час близо разговаряме и успех в непосредствено партията, която предстои 7 часа назад, ако върнем в момента, ако е 16 без Да, след 7, 2 часа. колко, след 2 часа, да. Много благодаря наистина за този разговор. Надявам се това, че ви отклоних малко от мисленето и анализа на това какво предстои, да съм допринесъл по-скоро положително. Ще се радвам, ако това е така. Успех, стискаме палци и да, предайте поздрави на вашите съотборнички. Ще се радвам и с тях някой път да разговарям. Успех още веднъж. Лека Много ви вечер. благодаря Благодаря за и благодаря участието. за поканата. Гергана Пейчева, на която дължим в голяма степен, заедно с отбора, разбира се, европейски титъл по шах, съвсем наскоро спечелена. Благодаря. Благодаря ви. До скоро. Това беше днешният епизод на Контракоментар с Гергана Пейчева, едно младо, изключително талантливо момиче, което чухте начина по който тя мисли за шаха, живее с шаха
и се реализира през шаха, независимо от това, че учи бизнес администрация в момента, и със сигурност лично аз вярвам и всички вие и пожелавам успех на турнира в момента в Щатите, този Open турнир, при който тя до сега е играла само срещу мъже и е спечелила 3 от 5 партии. Наистина се надявам да я видим на върха, ако не е подгласник, то поне шампион на този турнир. Това беше днешния епизод. На мен беше изключително интересно да чуя всичко, което тя сподели с нас. Най-малкото, защото наистина обичам, макар че да не го практикувам толкова активно, колкото би ми се искало, но обичам този спорт, обичам тази игра и със сигурност е изключително интересна, атрактивна и зрелищна може да бъде, както видяхме от развоя лично на партията, конкретно на партията, с която Гергана Пейчева спечели заедно с отбора, спечели европейската титла за жени за България. Надявам се, че на вас ви беше интересно. Приключваме днешния епизод. Отново ще ви приканя за това да сте активни на канала, защото колкото по-активни сте, толкова повече ще ставаме. YouTube ще предлага съдържанието и на хора, които още не са стигнали до контракоментар. И разбира се, тази активност означава да се абонирате, ако не сте се абонирали, да сложите по един лайк, ако ви е харесал епизода, да споделите видеото и да поканите свои приятели да го гледат. Вашата подкрепа е изключително важна за проекта. Той съществува благодарение на вашата подкрепа единствено и съществува като уникален информационен продукт. Ето, дори шампиони разговарят един час и ни разказват най-важното и най-интересното от технологията на шампионския успех в дадения спорт, в случая в шаха. Така че вашата подкрепа наистина е изключително важна и аз съм ви благодарен за това. Супер чат по време на живото излъчване, супер тенкс, ако гледате на запис, или просто един от начините, които съм изброил в описанието към всеки един епизод на контракоментар в текста под видеото. Мои приятели и рекламодатели са Културният център G8. Това е техният уебсайт. Не това. Това е тяхното лого. Това е техният уебсайт. Ето го. Киномания все още тече. Фестивала Киномания. Разгледайте програмата на Културният център G8. Това е програмата им. И може да си изберете някой филм, сигурен съм, че няма да съжалявате. Контракоментар може да бъде гледан и в програмата на телевизията ВНТ, в София, Петрич, Сандански и региона, и в мрежата на Нетера за българите по цял свят, но контракоментар ще остане в YouTube, където е неговата естествена среда. И отново да благодаря на Гергана за това, че това беше първото и на практика толкова обстоятелствено и детайлно интервю след победата, която те спечелиха заедно с нейните прекрасни 4 съотборнички и донесоха европейската титла в България. Европейската титла за жени в България. А това, разбира се, най-вече е комплимент към зрителите на Контракоментар, за което също така съм и благодарен, както и благодаря и на вас и за интереса и тази вечер. Ще се видим утре с поредния епизод на Контракоментар. Пожелавам ви всичко най-добро, лека вечер и късмет!